Здравейте, аз не чух често казано представянето, но така или иначе казвам се Леандър Литов, работя в Софийския университет, занимавам се с физика на елементарните частици, ако това нещо ми говори. А ако не ви говори, се надявам, че след днешната лекция вече ще знаете поне мъничко за какво става дума. Само, че както виждате този път, аз нямам намерение точно за физика да говоря, доста по-широко. За нещо абсолютно фундаментално, което е в природата, в нашето възприятие за света, за това, което ние наричаме симетрии. И ще ви разказвам как тези симетрии се използват и каква роля играят в науката. Науката означава, разбирайте, в нашето познание, в крайна сметка, и в моделите, които строим, за обикалящия ни свят, но не само, също така в природата, и в изкуството. Окей. Това е по идея плана на лекцията. Скачаме на първата точка и започваме с нещо, което се нарича симетрии и трансформации. Но аз ще тръгна от по-отдалече и имаме съвършено фундаментален въпрос. Добре, да е как ние опознаваме света. Значи тази технология, която човечеството е приело, аз не знам кога, но много отдавна, вие трябва да знаете по-добре от мене, кога е такъв подход се е формирал, но така или иначе пътя е следния. Значи най-напред ние правим някакви наблюдения на околния свят, няма значение какво изучаваме, дали света, хората в тази зала или някакви сложни природни явления. Наблюденията ги правим с помощта на сетива, обикновено от някое време нататък в човешката история. Сме осъзнали, че нашите сетива не са достатъчни, за да възприемем и видим всичко, поради което използваме детектори. Давам ви прост пример. Веднага вашите телефони, освен че виждат видимата област, виждате в инфрачервената нещо, което нашето око не може да направи. Например. По този начин ние, така да се каже, разширяваме спектъра от възможности, по които можем да получаваме информация за света, който ни заобикаля, а и не само за него, и за това, което е вътре в нас също. На базата на тези наблюдения ние строим някакъв модел. Да кажем, примерно, ето аз в момента изучавам човечеството, материал, с който разполагам, ето това сте вие, и започвам да правя някакви изводи. Значи човек е едно такова животно, мърдашава, има два крака, две ръце, глава, нос, две очи, уста и така нататък. Светла кожа, различни цветове на косите, очите са кафяво-синьо, ето това ми е базата. На базата на тези наблюдения аз мога да създам някакъв модел. Окей, направил съм модел. Следващия въпрос е, добре, ама този модел верен ли? Значи как го проверяваме? Първата стъпка, разбира се, на базата на тези данни, с които ние разполагаме, той трябва да може да ги опише. Това е ясно. Значи най-пред проверявам всеки един от вас, пасва ли на моя модел. Ако има някакви отклонения, ще го оправим. Следващата стъпка обаче е, окей, добре, аз съм направил модел. Модел описва това, което аз съм видял и този набор от хора, които съм наблюдавал. След това трябва да му направя тест. Какъв е теста? Тръгвам по коридора и започвам да проверявам всеки човек, който съм срещнал, верен ли е моят модел или не е верен. Нещо повече обаче, аз мога на базата на този модел също така да направя някакви предсказания. Какво може да се случи или какво мога да наблюдавам и трябва да проверя тези предсказания верни ли са или не са верни. И тук вече ме чакат два подводни камъка. Значи първият, вървейки по коридора, аз срещам тъмнокож човек, който по никакъв начин не се вписва в моя модел. Просто студент от някаква африканска държава, който е във вашия университет. Бъркал съм цвета на кожата, коса му е по-дебел, броя на потните пори е различен в кожата и така нататък, да не влизаме в детайли. Какво правя в тази ситуация? Значи, ние се хващаме и разширяваме нашия модел, за да впишеме тези нови наблюдения, така че той да може тях да ги описва. Следващата стъпка, вървим, се срещаме, да кажем, китаец. Значи, китаец също не влиза в модела, защото нашето описание с очите, кожата горе-долу сме оцелили, но маса други характеристики не се вписва, значи пак трябва да се разшириме модела. След което на базата на този модел аз мога да кажа, добре, значи видяхме бяла кожа, жълта кожа, черна кожа, сигурно трябва да има и червена. Правя предсказание, тръгвам да търсим или няма червена кожа, оказва се, че не съм познал.
значи нещо трябва да коригираме в модела и да сложиме някакви ограничения за това, че, примерно, червена кожа не се среща, освен ако човек не е силно изгорял. Това ли е? Аз видим свети, браво. А вие виждате ли какво свети? Супер, така. И това изобщо казано, се зацикля, така да се каже, този процес. И ако вие се замислите, ще видите, че човешкото познание малко ли повече върви по тази схема. Независимо какви обекти изучаваме. Вие, аз не знам, получите в крайна сметка, какви специалности сте тук? Развитие. Защото ето, примерно, ако има социолози сред вас, примерно, вие ще правите същите такива модели, само че на обществото, да кажем. Ако има такива, които се занимават с информатика, ще правите модели, които са компютърни модели на някакви реални системи, които функционират материални около вас и така нататък. Сега въпрос е как строим такива модели. Това работи и работи, браво. Как строим модели? Общо взето имаме три различни нива на описание на заобикалящия ни свят. Значи най-простият модел е, казваме така, вече аз разполагам с тази стая, с вас вътре в нея, казвам, с това се изчерпва целия свят. Значи моят модел е просто съвкупността от всичките вас. Без никакви обобщения, без нищо. Това е най-простият подход и той хората дълго време са работили точно по този начин. Сега, обаче, на базата на моите наблюдения, аз мога да се окажа малко по-умен и да се опитам да изведа някакви закономерности. И от типа сега, на базата на наблюдения, аз ще изведа, че ръста варира в еди какви си граници. Ще изведа закономерност, че ако косата е руса, най-вероятно очите са сини, стига да не е пребоидисана. Нали? И така нататък. Почвам да правя някакви такива корелации и закони да търся, които са обаче емпирични закони, които са базирани на моите наблюдения. След това обаче мога да си задам един по-интересен въпрос. Добре да е, дали няма някакъв по-общ принцип, от който тия закони емпирични следват от някъде. Значи това е следващата стъпка и това е горе-долу стъпката, до която ние сме се добрали в наше време, познавайки света. Ако ние успеем да хванем базовите принципи, на които градим моделите, то тогава, изхождайки от някакви основни принципи, ние автоматично ще получаваме емпиричните закони, които имаме, но ще получаваме нещо още по-важно. Действително, освен тези закони, ние ще получаваме корелациите между тях, което иначе отнапред не е очевидно. Нали? Иначе имате набор от независими закони, а когато имате общия принцип, вие знаете законите плюс връзката между тях. Това вече е много по-пълен и много по-комплексен модел. Значи трябва да ви кажа, че в наше време, в много области на човешкото познание, този базов принцип, от който ние изхождаме и с помощта на който ние строим модели, се нарича принцип на симетрията, защото ние в някакъв момент човечеството осъзнало, че симетриите наистина играят много фундаментална роля в построяването, в опознаването на света и построяването на модели на този свят. Аз тук съм привел два цитата. Разбира се, както обикновено в 20 век почти всичко тръгва от Айнщайн, който, между другото, ви препоръчам, тръгна едно хубаво филмче по National Geographic от неделя на неделя сериал за Айнщайн. Поне първата серия звучеше обективно и интересно. Ще видим нататък как е. Той формулира нещата доста просто. Основна задача това е търсенето на принципи на построяване на законите на природата, а не самите закони. Защото когато вие имате принципите и познавате принципите, значи тогава можете вече да строите много по-лесно модели. Ще цитирам и друг много виден физик. Той не е чак толкова познат на вас, но Пьер Дирак, английски физик, който е един от основоположниците с страхотен фундаментален принос в областта на квантовата механика и квантовата физика, който казва, че нарастващо използване на теорията на преобразованията, т.е. това същите симетрии, след малко ще видим каква е връзката, които най-напред са приложени при разработването на теория на относителността от същия този човек тук на снимката, а след това и в квантовата физика се превърна в нов подход в теоретичната физика. Този нов метод е една от най-ярките характеристики на физиката на 20 век,
Значи аз това, разбира се, е правено изказване в миналия век. Дирак е роден 902 година, аз сега не помня, но почина 80 и някоя година. Така че човека отдавна си отишъл, но тези думи остават, както и това, което е направил в физиката. Но този принцип е верен не само за физиката и не само за 20 век, а за 21 век. Аз споменах думичката трансформации. Значи, пита се защо употребявам тази дума и какво общо имат трансформациите. Хайде сега малко да уточним терминологията. Най-напред, какво е симетрия? Най-общата дефиниция е, че ако съществуват преобразования на отделни елементи или цялата на една система, или на цялата система, които ни я изменят, казваме, че тя притежава определена симетрия. Ето и тук един пример. Значи имате една такава геометрична фигура. Не е трудно да видите, че ако започнете примерно да въртите ето около тази точка, фигурата, колкото и да я въртите, това си остава същото, нищо няма да се измени. Имаме и други симетрии, значи може да я превъртате на 90 градуса, може да я превъртате на 180 градуса. И отново ще получавате, независимо, че правите някакво преобразование, отново ще получавате същата фигура. И тогава казваме, че имаме някаква симетрия на тази фигура. Но това едновременно с това, ако си се внимавали какво казах, ще видите, че аз веднага употребих някакво преобразование, трансформация и така нататък. Думичката симетрия, думичката трансформация, те са свързани помежду си много силно. И когато говорим за симетрия, най-често ние в действителност говорим за трансформации. Тоест, за да дефинираме каква е симетрията, ние казваме относно какви трансформации нашата система не се изменя. Това е. Ако системата в резултат на някакви такива трансформации не се изменя, казваме, че тя е инвариантна. Това е терминология, която би трябвало да ви е добре позната или най-малко интуитивно я усещате. Значи, ето ви тук примери, така се каже, за симетрия. Ето взимаме това са два залепени конуса с дъната си. Ясно е, че при завъртане около ето тази централната ос, колкото и да го върта това нещо, винаги получавам същата фигура. Така че тази фигура е инвариантна относно въртения. Това умля, за съжаление, почти. Тази фигура е инвариантна относно въртения в тази ос. Тук това е пример за друг тип симетрия. Ще тая картинка, ако я превъртате на 90 градуса, ще видите, че ще получавате същата картинка. Но не всяка трансформация води до симетрия. Защото ето тук ви имате третия пример. Значи, това е едно непрекъснато преобразование, между другото. Това е тук малко топология. Някой от вас е получил математика по-насериозно и един раздел от математиката е речен топология. Значи, това е тор, който без да правите, така да се каже, никакви сериозни други преобразования, но имаме едно преобразование, което тази чаша е прехвърля на геврече. Е с очевидност това преобразование, така да се каже, не води и не е свързано с никаква симетрия. Защото ние получаваме нещо различно. Изменили сме състоянието на нашата първоначална система. Как се описват симетриите? Разбира се, в науката ние използваме за описание на симетрията, а пък и не само въобще, когато строим модели, езика на математиката. Защо математика? Защото това е единственият език, който е измислило човечеството, с помощта на който може да описва абстрактни понятия и абстрактни обекти. Какъв е проблема с математиката? Значи, математиката какво е? Това е съвкупност от базови някакви понятия и корелации между тези понятия. Всички сте учили математика в една или друга форма, достатъчно подробно, така че аз тук няма да влизам в детайли, но ценното нещо, защо математиката се използва в науката, няколко са причините. Първата, че това е общ език, който е ясно дефиниран за всички хора, защото базовите ни обекти и корелациите между тях са ясно дефинирани. Значи имаме, знаем какво е триъгълник, знаем какво е съотношение между страните, знаем примерно теорема на Питагор и така нататък. И тя е вярна за всички триъгълници и всички са съгласни с това нещо. Тогава, когато има общ език и точно ясно дефинирани понятия за всички, се работи лесно. Второто нещо обаче, което е много по-важно, наистина е това, че тя ни позволява да строим абстрактни модели. Сега пък за какво са ни абстрактни модели? Проблемът откъде проистича, аз ще ви дам простичък пример. Значи, ние как формираме понятия си с помощта на които мислим? Ние имаме някакви наблюдения на същия този свят, на базата на тези наблюдения
ние сме си формирали понятията, с които боравим, с помощта на които правим някакви връзки между тях, т.е. това е процеса на мислене, стигаме до някакви изводи и така нататък, правим същите тези модели. Окей, значи сега ви давам пример такъв. Взимам един камък и го хвърлям, ето така. Къде ще отиде този камък? Можете ли да ми кажете? Айде сега, чакайте, това не е толкова страшен въпрос. Взял съм камък и го хвърлям, ето в посока на професор Данков. Къде ще отиде камък? Моля? Така, значи всеки от вас знае, ще ми кажете, още там някъде ще падне. Ако знае достатъчно много физика, ще ме сети да ме попита, я ми кажи началната скорост. И оттам нататък по едни формулки, които всички вие сте учили по физика в училище, ще сметна къде точно ще падне този камък. Всичко е окей. Идва обаче един квантов физик и казва, чек. Аз като хвърля този камък, с вероятност различно от нула, той ще излети назад, защото съм го хвърлял напред, ще удари това стъкло и ще го счупи. Всички вие ще подскочите. Защото това тотално противоречи на вашия опит. Всички вие знаете, че като хвърля камъка на там, той ще отиде там. Какво правим в тази ситуация? Откъде проистича проблема? Проблема, като казах думичката квантова физика, считайте, че става дума за следното нещо. Значи няма някакъв макросвят, това е света, който ние наблюдаваме от макрообекти, това е това, което вие сте учили по класическа физика. И класическата физика напълно пасва с вашите понятия. Тези, които вие имате натрупани от ежедневния живот. След което казвам, айде отиваме в микросвета и изучаваме законите, на които се подчинява микросвета. Изведнъж те се оказва, че са различни. Изведнъж се оказва, че има отбитоша по-високо и от искъра по-глибоко. Колкото и странно да звучи на местните шопи. Значи там се оказва, че има един друг свят, който се подчинява на различни закони и тия закони тотално противоречат на нашия ежедневен опит. Пример. Вие знаете много добре, че ако хвана един човек и го затворя в стая с дебели страни по 3 метра бетон, той няма как да излезе отвътре. Обаче в квантовата физика се казва, има един такъв ефект, нарича се тунелен ефект, вероятно с различно от нула, той ще се окаже извън това затворено пространство. Всеки от вас ще подскочи и каже, това не може да бъде, няма такова. Не, има и то работи всеки ден във вашите телефони. Това се нарича тунелен ефект, само че вие не знаете, че той се използва нон-стоп, когато говорите по телефона, например. Така че и от тук възниква проблема, добре, а ние как можем на базата на нашите понятия, които са формирани от нашите наблюдения, да описваме този микросвят, не можем. Тогава сменяме езика и казваме така, добре, има математика, аз дефинирам математически някакви понятия, почвам да смятам някакви неща и накрая вярвам не на очите си, а на формулите, които съм написал. И се оказва, че това работи. Това е причината, поради която ние използваме математика. Когато си говорим за симетрии, пръв се е взел с тази задача как да описва тези симетрии математически строго. Ето този младеж, Еверест Гала, младеж, защото той е починал на 22 години, бил убит на дуел. В Париж, френски математик, гениален, но оставил, независимо от младата си възраст, изключително сериозна следа в науката. Значи той е разработил нещо, което се нарича теория на групите. Работата е там, че преобразованията, които съответстват на определена симетрия, образуват нещо, което ние наричаме група. Това не е важно и не е неща да влизам в детайли тук. Значи по-интересно е какви видове симетрии имаме. Имаме непрекъснати симетрии. Непрекъснати симетрии са такива, при които трансформациите, на които съответстват тези симетрии, са непрекъснати. Трансформация е да отида от тук до там да се премести. Значи аз това мога да го направя с големи крачки, мога да го направя с мишки крачки, мога да се движа милиметър по милиметър, но това е едно непрекъснато преобразование, т.е. аз от тук до там нямам проблем, винаги ще стигна, зависимо колко малка ми е стъпката. Дискретни преобразования са такива преобразования, представете, че от тук до другата маса има една метър широка дупка. Значи аз тръгвам с мишите стъпки, стигам до тази дупка, тук вече няма как. Значи аз трябва да скоча. Нали? Това вече е дискретно преобразование, този скок от тук до там. Аз ще ви дам примери след това. Другата класификация е на пространствени и вътрешни симетрии. Значи пространствени симетрии по дефиниция са тези симетрии, които са симетриите на пространство-времето. Значи всичко, което нас ни заобикаля, това е пространство, време и материя. Пространство, това са ни трите координати. Наляво, надясно, нагоре, надолу, напред, назад. Знаете ги, х, y, z, учили сте ги всичките. Времето също знаете какво е. Материята е
сменя с вас и всичко, което ни заобикали, всички материални обекти. Това, което обаче трябва ясно да ви стои в главите, че поне съгласно нашето съвременно виждане за това как е устроен света, пространство, време и материя са нещо един. Едното без другото не може да съществува. Ако разглеждате пространството като една сцена в театъра, значи вие имате артисти, значи не може сцената сама да съществува, защото да се стои празна и без актьори на нея, тя вече не е никаква сцена, не се изпълнява функциите. Ако имате само актьори, които седят и играят пред огледалото, това също нищо не значи, защото никой не ги е видял. Но когато качите актьорите на сцената, вие получавате нещо, което се нарича театър. Значи същата история, имате пространство, време и материя, които са се родили едновременно и които са взаимосвързани еднозначно. Значи те само по себе си не може да извадите от пространството материята, да сложите някъде друга, да кажете, тук аз имам едно празно пространство. Не, няма празно пространство. Тези симетрии, които са свързани със свойствата на пространство-времето, се наричат пространствени, всички останали симетрии се наричат вътрешни. Другата класификация на глобални и локални, сигурно не е трудно се сетите, значи симетрии, които параметрите на трансформациите, които правим, не зависят от това в коя точка на пространството ги правим, се наричат глобални. Значи вземете един диск, вие тук дали ще го завъртите или ще го завъртите в Америка или на Луната, все едно той си остава диск, освен ако не сте го деформирали по някакъв начин. Това е пример за глобални симетрии, а локалните са такива, които зависят от това къде правите преобразованието. Дали го правя тук в тази стая или го правя на Луната, вече има някаква съществена разлика. Добре. Примери за непрекъснати симетрии, ето ви тук такива примери. Да не влизаме в детайли, ясно е, че тук аз мога да завърта на произволно малък ъгъл или от всяка една от позициите на този обект, какъвто и да е той, както и да се нарича, или ето на тази сфера, защото за нея знаем как се нарича, значи както и да я върта, така, това са такива непрекъснати преобразования. Същото важи за трансформации, които са в такава посока или в такава посока за ето един такъв обект. Пример за дискретни симетрии, ако вземете в кристалите, най-често там имаме такива симетрии. Значи ето погледнете, примерно взимаме ето този триъгълник, който е равностранен триъгълник. Ясно е, че за да получите трансформация, която трябва да правите, въртение на 60 градуса, т.е. правите на скокове. Вече не можете като при сферата да направите въртение на 1 градус и да получите същата сфера. Така че в този случай, ето това ви е примера за дискретните трансформации. Оттам нататък пространствени симетрии. Казахме какво е, това са симетриите, свързани със свойствата на пространство-времето. Да, и знаеш, всичките тия неща му разрешават. Независимо, че не е от моя компютър. Опа, е запълнен нататък да видим. Това, дето е написано на този слайд, аз вече ви го изговорих в действителност. И вече сме в позиция да формулираме принципа на симетрията, който в физиката звучи последния начин. Ако познаваме глобалните симетрии на една физическа система и дефинираме, те дефинират еднозначно физическите променливи, с чиято помощ ние описваме състоянието на тази система. А също така дефинират и съхраняващите се величини. Значи вие по физика сте учили, имаме закон за съхранение на енергията, закон за съхранение на импулс и така нататък, всякакви такива. Те са следствие тези закони за съхранение от наличието на някакви ето такива глобални симетрии. Ако познаваме локалните симетрии на системата, те еднозначно определят динамиката на системата. Така че, когато имаме този принцип и подхода, който имаме в съвременната физика, е следния. Значи задачата е да създадем, когато се опитаме да направим модел на една физическа система, това, което ние трябва да направим, е да кажем какви са симетриите на тази система. Мига, в който ние сме определили симетриите на тази система, автоматично имаме си рецепта, от глобалните следват как ще описваме тази система. Тоест, вие, не знам, вие трябва да си давате сметка, че адски важно, когато тръгнете да описвате един обект, е да изберете правилните характеристики, с които ще го описвате. Защото има такива, които нищо не ви говорят. Ще кажем, че описвам хора. Ми имат хората коса. Е, добре, хубаво. Всички хора имат коса. И какво? Че различите ли двама човека само по косата? Не, трябва още други характеристики да добавите, които ви дават възможност да различавате хората.
един от друг. И състоянията, в които те се намират. Дали са тук, дали са там, дали са в добро настроение, дали са в лошо настроение и така нататък. Тук комплексът е голям. Както идея, това, което трябва да запомните и да ви остане в главите, е, че за да създадем модел на една система, е достатъчно да познаваме нейните симетрии. Мига, в който сме казали, че знаем симетрията, нататък малко или повече нещата следват автоматично. Много от това силно твърдение дължим ето на тази мила дама, Еми Ньотер, която май е първият жена професор във всеки случай по физика и математика в света. Без съмнение, това е точно. Така че тя е написала една теоремка, която твърди, че ако нещо, което ние наричаме действие за една система и вариант, ако една система е вариантна относно S параметрични преобразования, където S е броя на колко параметъра има тези преобразования, то съществуват S на брой съхраняващи се величини. Супер фундаментална теорема, която много определя страшно много неща от нашия живот. Сега на думички тази теорема звучи така. За физици аз се разказвам ето така, но на вас няма да ви я разказвам с такива формулки. Но дайте да вземем един пример, за да разберете мощността на това нещо. Значи аз произнасям една фраза относително проста. Ние живеем в четиримерно пространство време, което е еднородно и изотропно. Това съм ви казал едно изречение. Само, че с думичките, което е съм казал еднородно и изотропно, аз съм казал какви са симетриите на това пространство време. И от тук, по същата тази теорема на Ньотер, следват няколко фундаментални закона за съхранение. Думичката еднородно означава, дай пред да разтълкуваме кое какво означава, думичката еднородно означава, че законите на физиката тук и на Луната са едни и същи. Думичката изотропно означава, че накъдето и да се завърта, законите на физиката са едни и същи и пространството изглежда по един, пространството времето изглежда по един и същи начин. Значи веднага от това, тези простички думи, обаче следват следните твърдения. Първо, всяка една, един обект в това пространство време има две базови характеристики. Едната е, знаете, се нарича маса, учили сте по физика в училище. Други си я мерят много регулярно и преживяват всеки ден колко има масата и се слагат на разни диети, например. Другата характеристика е наричана спин. Това е чисто квантова характеристика, между другото, на обектите, но това е някакъв вид вътрешен момент. Важното е, че знаете, че има такава. Сега, симетриите обаче, тези преобразования, които ви дават тази еднородност и изотропност на пространство-времето, имат 10 параметра, следователно трябва да имаме, грубо казано, 10 закона за съхранение по теоремата на Ньотер. Кои са тези закони? От еднородност на пространство-времето следват закон за съхранение на енергията и закон за съхранение на импулса. Това е абсолютно фундаментална характеристика. Това са закони, на които всички ние се подчиняваме. Освен това, от свойството за изотропност следва закон за съхранение на неговия момент. Това сте го забравили, но ще ви кажа, че ако нямаше такъв закон, вие нямаше да можете да карате велосипед. Това е закона, който ви дава възможност да карате велосипед, който ви казва, че когато завъртите едно колело и го пуснете, то ще следва равнината, в която сте го завъртяли. И това е причината, поради която, когато се движите с велосипед, не падате, а като спряте на едно място колелото спре да се върти, падате. Ето този закон ви държи на велосипеда да не паднете от него. Окей. Аз не знам сега дали си давате сметка, но от това, което тук ви казах, аз съм ви разказал, айде да не е половината, ми повече от половината физика, действителност. Просто защото съм казал какви са свойствата на пространството времето. Нищо повече. Тоест какви са неговите симетрии. От тук, между впрочем, следва нещо много важно, също така, че ако, примерно, ние открием, че закон за запазване на енергията не се съхранява по някакви причини, това ще е първият знак, че нашето пространство-време е най-вероятно с повече от 4 измерения, например. Веднага. Защото ако то е 5-мерно, а не 4-мерно, там ще имаме и други закони за запазване, които много приличат на тези, но не са тези. Така че това са супер такива фундаментални характеристики.
Казахме за дискретни преобразования. Аз ще ви дам два типа преобразования. Първият тип е преобразование, което вие правите всеки ден, между другото, всяка сутрин, заставайки пред огледалото. Това се нарича пространствено отражение. Значи това е преобразование, когато вземете трите оси X, Y и Z и им обърнете посоките едновременно и на трите. Значи може да го опитате вкъщи за домашно, да видите, че както и да въртите една координатна система, с такива непрекъснати преобразования, значи вие може да постигнете максимум две от осите да сочат в обратната посока, третата пак ще съвпадне с началното си състояние, независимо как ги въртите. Няма как и трите едновременно да го правите. Затова това е дискретно преобразование, т.е. това е същия този скок, когато едновременно и трите оси обръщате. И това, значи, вие, защо казах, че го правите всяка сутрин, когато застанете сутрин пред огледалото, вашия образ в огледалото съответства точно ето на това преобразование, пространствено отражение. И тогава не трябва да се чудите защо, като помахате на огледалото с лявата ръка, то оттам ви маха с дясната. Значи имате това, не се получава. Опитайте се, се завъртите, заставяте на мястото на огледалото, колкото и да махате с дясната тук и от огледалото ще махате с дясната. А вашето наблюдение какво е, че от огледалото ви маха лява ръка? Така ли? Така, това е хубаво, това ще го преживеете, това не е страшно. Значи по-интересното е нещо друго, което може би ще ви смути, можем да обърнем оста на времето. И сега тук ще подскочите и ще кажете, опа, чакай малко, сега машина на времето ли ще правим? И да, ако искаме, можем машина на времето да направим. Значи във физиката това е една напълно коректна операция, да обърнете оста на времето. Такова преобразование се нарича те преобразование и вие сменяте посоката, така да се каже, на движение на времето. Може да направите комбинация от тези две преобразования, на куп, едновременно да обърнете и четирите оси, така да се каже, трите пространствени и времевата ос. Искам да ви кажа, че във физиката по принцип няма такъв закон или някаква причина, поради която ние да твърдим, че не може да се направи машина на времето. Няма такова нещо. Нещо повече, Гьодел на времето е доказал строго, че машина на времето, поне по съвременните закони, тези, които ние познаваме на физиката, може да съществува. Разбира се, безплатна закуска на този свят няма. Значи, цената, която трябва да платим, ако приемем, че можем да направим машина на времето, да се откажем от един много базов принцип, който се нарича принцип за причинност, който твърди, че следствието винаги е разположено във времето след причината. Отново обаче това е емпирично наблюдение. Значи, нашия опит ни учи, че това е така винаги. Но тук не следва, че това е вечен, така да се каже, абсолютно забит базов закон в природата. Така че, поне от тази физика, която ние знаем, няма причина да не можем да направим машина на времето. Друг е въпросът, дали това е лесно или може ли реално това нещо да се реализира. Друг пример за дискретна симетрия, това е за така реченото зарядово спрягане. Това е когато сменяте заряда, примерно знаете батерика, плюс на минус, минуса на плюс, вие сменяте заряда и това е отново такава дискретна операция. Само, че интересното в случай, че ако изкомбинираме сега тези там P трансформации с тези C трансформации, така наречени, P от пространство, C от заряд, получаваме едни обекти, ако взема електрон, ще получи един обект, който ние в наше време наричаме позитрон и това е античастицата на електрон. Вие сте чували, че природата освен материя има и антиматерия. Значи нашето твърдение е, че действително да, на всяка частица от тези, които ние познаваме, фундаментална или реално съществуваща в природата, без да е фундаментална, трябва да има такава частица, която е нейна античастица или материя. Връзката между тези и свойствата им се получават, когато обърнем един път заряда и друг път. Значи погледнете, електрон е отрицателно зареден, позитрон е положително зареден. Антипротон е положително зареден, антипротона е отрицателно зареден. Така че, ако сте слушали и чели за антиматерия, примерно антиатом, това е атом на антиатом, антиводород, примерно ще бъде атом, в който имаме антипротон, който е отрицателно зареден и около него обикаля позитрон. Това го правим и го наблюдаваме, това съществува в природата, така че между другото, Дирак е човека, който ви чето снимка ви показах, е човека, който е предрекал, предсказал съществуването на антиматерия.
И тук трябва, понеже това е курс по естетика, да кажа неговия основен аргумент. Значи Дирак си задава задача, нека да напишем уравнението на Шрёдингер, това е базовото уравнение в квантовата механика за релативистски частици, т.е. частици, които се движат с много висока скорост, скорост близка до скоростта на светлината. И го написал. И го решил. И едното решение описва електрон. Какво прави? Всичко е окей, обаче днес се окаже, че има второ решение на това уравнение, което казва, че трябва да има някакъв друг обект, той собствено е предсказал позитрон. Във времето, когато той е направил това, за съществуване на антиматерия никой не си е помислил. И тогава са му казали на Дирак, окей, слушай, приятел, това е много хубаво, дето си го написал, страхотно уравнение, половината от него работи, обаче другата половина, сори, за нищо не става. Защото такива обекти в природата няма. Неговият аргумент е бил много прост. Казва, вижте какво, колеги. Това уравнение е толкова красиво, че няма как да не бъде вярно. Факт е следния, само няколко години по-късно. Експериментално се наблюдават най-напред позитрони, т.е. това са обектите, които Дирак е предсказал. Съответно, той получава 28 годишна възраст на Нобелова награда за това уравнение. Главното обаче, че повярвал, е повярвал в какво? В красотата на уравнението. Окей. Си говорим за нея още. Та, за дискретните симетрии, аз няма да влизам в момента в детайли. Казахме кое на какво съответства. Частица и античастица. Сега, понеже съм физик, няма как сега да не се удържа да не ви кажа малко неща за физика. Е, колко трябва? С 20 ли да свършим? Добре. Значи няма как да не се удържа да ви разкажа малко нещица за физика. Ма това е, според мен, вие трябва да се да го знаете като обща култура, и защото сте хора, които живеят в 21 век. Общо дето има един, значи хората вечно си задават един такъв простичък въпрос. Два въпроса. Действително, кои са фундаменталните съставящи на материята, или преведено на по-прост език, кои са тухличките, от които всичко около нас е направено. И това човечеството си го задава този въпрос от край време. След което втория въпрос е, добре, тухличките е ясно, а кои са взаимодействията, които участват тези фундаментални съставящи на материята и които им позволяват да формират някакви по-сложни обекти. Два въпроса, на пръв поглед прости. Както казах, хората си ги задават от край време. Значи този раздел на човешкото познание, на човешката наука, която се занимава и се опитва да говори на тези въпроси, във времето има различни названия. В наше време това се нарича физика на елементарните частици. Сега, на тези два въпроса ние имаме отговор. Оказва се, че този, който е правил света, който да е той, природа, Бог, въпрос на вярване, и на вкус, така да се каже, е работил доста икономично. Значи цялата материя, която нас ни заобикаля, е направена от 12, така да се каже, тухлички различни. Първите 6 от тях се наричат кварки. Е тези горния ред. Значи, названията им какви са? Up, това е горен кварк, down, това е долен кварк, след което имаме странен кварк, чаровен кварк. Опа, и тук вижте какви имена издават. Значи, искам да ви кажа, че както чувате имената на тези кварки, така имаме такива квантови числа, които са базови основни квантови числа, с помощта на които характеризираме свойствата на елементарните частици. Та, наличието на имена от типа на странен, очарован, красив и върхов кварк говори не само каква е физиката на света и както е устроено, но освен това, че физиците също са нормални хора и употребяват разни такива термини и не са чувствителни към термини от типа на странност, красота, очарование и така нататък. Нещо повече. Тези квантови числа, които имам тук, да, между другото имат още... Аз не случайно са нарисувани тези кварки толкова шаринки. Значи те са нарисувани, защото има още един цвят, едно квантово число, което ние наричаме цвят. И всеки един от тези кварки може да има три, да бъде в три различни такива цветови състояния, т.е. да бъде в три цвята. Така че имаме и цвят, и сега ето вие си давате сметка, че ако аз използвам първите два кварка, звучат названията им нормално като за физици, то с останалите квантови числа аз мога да опиша примерно една красива дама без никакъв проблем, защото аз имам понятие за странност, за очарование,
за красота, че е топа и така нататък. Виждате, че тук нещата са достатъчно, как да кажа, флексибълно. Да, добре, не гъвкави, но позволяват, нали, да се описват и други обекти. Та, имаме 6 кварка. След това имаме 3, още 6 частици, които се наричат лептони. Лептония е от гръцкото лептос, което означава лек. Всичко е повлекло крак, че първата частица, която влиза в тази категория, това е електрона, той наистина е лек. Той е около 2000 пъти по-лек от протона, така че наистина е лека частица. Следващата частица е мион и следващата се нарича тау лептон. Сега, тези двете вече не са чак толкова леки и тази продължава да е 10 пъти по-лека от протона, но като тази тау вече е 3 пъти по-тежка от протона. На тези три частички базови се съответстват още три други частици, които ние наричаме неутрино, които биват три различни сорта. Електронно, мионно и тао неутрино. Неутриното има нулев електрически заряд и много не обича да взаимодейства с околния свят. И слава Богу, както се казва, значи сигурно сте чували и чели, но това, което трябва да знаете, че в момента през вас преминава огромен поток неутринен, примерно 10 на 12 частици в секунда, и ако те взаимодействаха с нас или с Земята, щяха да ни изпарят за части от секундата. Слава Богу, те почти не взаимодействат. Той оттам им идва и тяхното име. Добре, това са тухличките. Сега пита се как взаимодействат те помежду си. Тук идваме до нещо много базово в съвременната физика. Базово понятие, значи как се осъществява взаимодействие. Когато имаме едно топче, отблъска второ топче, всичко е ясно, това получава някаква енергия или импулс и тръгва да се движи на някъде. Това е механика, всеки го знае. Сега обаче взимаме един заряд тук, един заряд тук. Знаете, тук ако съм създал поле електростатично, съм сложил тук положителен и отрицателен заряд, той ще тръгне да се движи. И тук вече ние имаме проблем, защото това, че той е тръгнал да се движи, означава, че той е получил някаква енергия или някакъв импулс. Пита се откъде е взе. Този стои тук, този стои тук. Кой му даде на този енергия? Значи имаме закон за запазване на енергията. Значи енергията и импулса са характеристики на реален физически обект. Сами по себе си, така да се каже, с пространството енергия или импулс не щъкат. Това, дето слушате разни приказки по телевизора много често, че входят някакви енергии напред-назад, обменят се някакви енергии. Значи не може това. Това е нещо друго, което искате така го наречете, но това не е понятието енергия, което се използва в физиката и което вие сте учили в училище, което използвате всеки ден във вашето ежедневие, в една или друга форма, съзнавайки или не съзнавайки това, което правите. Та, някой е предал тази енергия, тогава изведем и окей, значи има трети играч в цялата тази работа, който е взял енергия от тука, предава взаимодействие с тази частица, предава и енергия на нея и тя тръгнала да се движи. Тогава всичко се връзва, нямаме никакъв проблем. Значи този трети играч се нарича преносител на съответното взаимодействие. Сега ние в наше време познаваме 4 вида взаимодействия. Повечето от тях вие ги знаете и сте ги учили в една или друга форма. Значи първият вид това са електромагнитни взаимодействия. Знаете ги, учили сте ги, работите, използвате ги всеки ден. Виждате ги всеки ден как работят. Преносителя на електромагнитните взаимодействия, я една картинка тук искам да ми излезе, точно така. Преносителя на електромагнитните взаимодействия също го познавате прекрасно под най-разнообразни имена. Фотон, светлина, гама кванти, гама радиация, инфрачервено излъчване, ултравиолетово излъчване, рентгеново лъчение и така нататък. Радиовълни. Значи всичкото това е един и същи обект. Тези имена са се появявали исторически. И разликата между другото е единствено и само в енергията на тези фотони. Това, което ние виждаме с вас и наричаме светлина, това са фотони, които са с енергия, да кажем някакви десети от електрон волта. Добре, това е единица, в която мерим енергията на такива малки частички. Ако тръгнем нагоре по енергията, влизаме в ултравиолетовата област. Ако сваляме енергията надолу, влизаме в инфрачервеното излъчване. Ако продължим от след ултравиолета да дигаме енергията, стигаме до рентгеново лъчение. Ако продължим нататък, стигаме до гама лъчение и така нататък. Но това е един и същи обект, квант електромагнитна енергия. Аз ще го наричам фотони или гама кванти, това е масовото му име.
Други вид взаимодействия, който сега имам още три вида взаимодействия. Значи аз ще започна с така речените силни взаимодействия. Вие знаете, че вътре атомите как са устроени, имат ядро, около което обикалят електрони, а вътре в ядрото има протони. Тук имаме проблем. Значи протоните имат положителен заряд. Това, което трябва да помните от училище, че като сложим две частици с един и същи заряд, те се отблъскват. Значи аз съм събрал на много малко разстояние вътре в ядрото страшно много протони. 5, 10, 100. Пита се, хубаво ясно, че те би трябвало да се разлетат, защото има много мощно отблъскване, чисто електростатично. Значи, сигурно има някаква друга сила, която е по-силна и по-интензивна от това електростатично отблъскване, която ги държи свързани вътре в ядрото. Значи, тази сила, която отговаря за това, че протоните и неутроните седат вътре в ядрата, която е стотина пъти по-интензивна от електромагнитните взаимодействия, се нарича силно взаимодействие. Много странно, откъде е дошло това название. Така, значи това силно взаимодействие си има преносител, този преносител се нарича глон. Това от английската думичка лепия. Значи това е частицата, която в резултат взаимодействайки с примерно кварките, ги кара те да правят някакви по-сложни обекти. И аз искам да ви кажа веднага, споменах протон. Протонът е направен от два у-кварка и един д-кварк. Неутронът е направен от два д-кварка и един у-кварк. Така че кварките се събират, правят протони и неутрони, след което вече имате вътре в ядрото събрани протони и неутрони, електрон завъртате около електроните около тях и получавате атоми. Така нататък от тези атоми получавате включително всичко тук, което стои в тази зала. Тук тези глони са нарисувани не случайно много шарени, защото ако кварките могат да имат 3 различни цвята, то глончетата могат да имат 8 различни цвята. Те са още по-шарени, отколкото кварките. Нещо повече, вие знаете, че за да познаете една частица или един обект, дали участва в електромагнитни взаимодействия, имате такова понятие електрически заряд. Значи, ако той е зареден, той участва в електромагнитни взаимодействия, ако е неутрален, не участва. Учили сте го по физика в училище. Е хубаво, как да познаем една частица, дали участва в силни взаимодействия? Отговорът е прост. Ако е цветна, тя участва, ако не е цветна, не участва. Затова в силни взаимодействия участва само тия кварки и глоните. Другите частици, които са написани, нарисувани тук на тази схема, не участват в силни взаимодействия. Тези имат електрически заряд, кварките имат също електрически заряд, при това дробен, между другото. Те участват тези и тези в електромагнитни взаимодействия, само кварките участват в силни взаимодействия. Всички сте чували за радиоактивни разпади. Значи радиоактивните разпади, живее си неутрон, щастливо и в един момент се разпада на протон, електрон и неутрино. По някакви причини. Това е първият радиоактивен разпад, който е наблюдаван. Пита се на какво се дължи това. Е, отговор е, значи има още едно взаимодействие, което ние наричаме слабо. Слабо, защото то е доста неинтензивно и това е добре, че не е много интензивно, защото иначе всичките частици до сега ще са се разпаднали и нямаше от какво да бъде направен света. Слабите взаимодействия имат два преносителя. Единият преносител се нарича W бозон, който е заредена частица, може да е с положителен или отрицателен знак, а другия се нарича Z бозон, който е неутрална частица. Между другото има съществена разлика между тези две частици. Глоните и фотоните са безмасови, тяхната маса е 0. Докато тези две частици, W и Z бозоните, са много тежки частици. Техната маса, значи W е 80 пъти по-тежък от протона, а Z е 90 пъти по-тежък от протона. Така, това са преносителите. Има четвърто взаимодействие, разбира се. Четвъртото взаимодействие се нарича гравитация. Това беше това взаимодействие, дето отговаря за това, че ябълки падат по главите на разни учени хора и те казват, правят след това велики открития, както знаете историята за Нютон. Знаете какво е гравитация? Гравитацията си има също преносител, той не е нарисуван тук. И този преносител се нарича добре гравитационни вълни или гравитон. Между впрочем, миналата година за първи път бяха наблюдавани гравитационни вълни. Тоест ние за първи път експериментално наблюдавахме, тъй като те са много слабите взаимодействия, много трудно да бъдат наблюдавани гравитационните вълни. Отнели страшно много време, но миналата година за първ път беше регистрирана и то вече три пъти успяхме да регистрираме гравитационна вълна, която е получена
резултат на сливане на две черни дупки. Чували сте за черни дупки, които са огромни, едната с маса 20 пъти по-голяма от Слънцето, другата 30 няколко пъти по-голяма от Слънцето. В резултат на такова сливане, това е колосален, гигантска катастрофа, така да се каже, наистина се излъчва много мощна гравитационна вълна и ние успяхме такава да зарегистрираме миналата година за първи път. Така че е стандартен модел, чието заглавие видяхте преди малко, значи той борави и описва ето тези три взаимодействия. Гравитацията за сега стои встрани от него и това е един от основните ни проблеми. Сега, симетриите са нещо прекрасно. Те ни помагат страшно много да строим модели, но стигаме до нещо друго по-важно, може би даже по-важно от симетриите, а кога те се нарушават. И тук има една много такава тънка игра, която аз ще ви дам пак пример с физиката. Споменах, че всички частици имат маси. Значи, този стандартен модел с тези фундаментални частици и преносители на взаимодействие е строен на база на това, че ние сме фиксирали някакви изначални симетрии, които притежават света, така да се каже, пространството, времето, пространство-времето плюс симетриите, някакви вътрешни симетрии, които ни позволяват да опишем, да получим този модел и да описваме познатата нам материя. Само че в рамките на този модел, ако го приемем, че всички тези симетрии, които ние там сме изредили в него, са точни, се оказва, че всички частици трябва да са безмасови. А ние знаем, че ние с вас имаме маса, знаем, че протони и неутрони имат маса, кварките и лептоните имат маси. Пита се откъде се взимат тези маси. Ние не можем просто така да кажем, ако правим хубав модел, ние трябва да отговорим на този въпрос, откъде се взимат тези маси. И тук идва една хипотеза, която казва следното нещо, да, светът е симетричен и той има тези симетрии, които ние сме предположили, че ги има, с точност до това, че вакуума, т.е. вакуум, значи във физиката искам ясно да дефинирам какво е вакуум. Вакуум това е състоянието с минимална енергия, т.е. това е най-ниското възможно състояние по енергия, което може да вземе една система. Та във физиката вакуум обаче няма същите инвариантности, част от тях са нарушени, няма същите симетрии. И част от тях са нарушени. За да ви го демонстрирам за какво става дума, значи става дума за следната ситуация. Нашия вакуум, в който живеем на нашето пространство, време е хитро устроен и се оказва, че той, грубо казано, има два минимума. Ето някаква такава форма е потенциала енергията. И сега ние сме ето в ситуацията на това конче. Тази точка очевидно е нестабилна и кончето очевидно е гладно. Значи, какво правиме? Това е една, както виждате, прекрасна симетрична картинка. Мига, в който кончето обаче реши, че е много гладно и отиде да изяде едно от морковчетата, значи ние рязко сме нарушили симетрията. Такова нарушение на симетрията се нарича спонтанно нарушение на симетрията. Когато света има някаква симетрия, изобщо казано, но вакуума ни притежава същите симетрии. Значи, в резултат на това спонтанно нарушение на симетрията, общо взето се появява един механизъм, който така да се каже, обяснява откъде се взима маса. Значи твърдението е простичко, цялата Вселена, цялото пространство е изпълнено с едно поле. Това поле даже си има име, нарича се поле на Брутенглер Хикс. Значи това поле взаимодейства с всички частици, освен с фотоните и глоните, които, както казахме, са безмасови частици. В резултат на това взаимодействие, те ефективно получават маса. Сега, тук имаме една картинка, да им дали ще тръгне. Не тръгва. Добре, сори, ако бях пуснал от моят компютър, ще да тръгне. Как да ви го обясна това на по-прост език? Имам време, ще ви го обясна. Значи, историята е следва. Представете се, че има навсякъде вода. Сега вие знаете, че като вървите, тук е равно, значи с някакво усилие се придвижвате напред. Ако обаче има вода и сте нагазили примерно до глезените, това лекичко ще затрудни вашето движение и вие трябва да употребите повече сила да приложите, за да се придвижите напред. Ако сте нагазили до коленето, трябва с още повече да се придвижите напред. Ако сте догазили както са дубове зет бозоните до гушата, движението ви става съвсем трудно. Сега да ви напомня нещо, какво сте учили в училище. Значи един закон на Нютон, който казва, че масата по ускорението е равно на силата. Помните ли? Който ви казва, че за да получите определено ускорение, значи колкото е по-голяма масата, толкова по-голяма сила трябва да вложите в тази работа. И с газенето във водата вие сте точно в тази ситуация. Колкото по-сте нагазили във водата, толкова по-голямо усилие трябва да приложите, за да се придвижите напред.
и да се ускорите. Което означава, че вие ефективно си увеличавате масата. Работата, която върши това така речено поле, хиксово, е точно тази, значи той ефективно поражда тази маса. И това, което ние виждаме като маса, това е механизм. Така, това е една хипотеза, изказана 64-та година. 64-та година. И ние бахтисахме почти 50 години, за да разберем верен ли е този механизъм или не е верен. Сега въпрос е как да го разберем. Оказва се, че ако тази хипотеза е вярна, то трябва в природата да съществува още освен тези фундаментални частици, още една частица, която ние наричаме Хиггс бозон. Хиггс идва от названието на името на човека Питър Хиггс, който се пише H-E-G-G-S. Има ли някъде такъв записане? За да... Това не е Хиггс такъв. Това може би пише. Става дума за човек, чието име се пише ето така. Питър Хиггс. Трябва да има една такава частица с някакви определени свойства. Значи ние ни трябваха 48 години, за да видим съществува или не съществува тази частица. Ако се върна към аналогията с водата, какво представлява тази частица? Значи вие как проверявате в един кладенец дали има вода? Пускате камъче и слушате. Ако каже цоп и изкочат пръски нагоре, значи вода има. Удари на сухо, ударило на сухо. Е, това е което ние правихме в нашите експерименти. Пускахме камъче, т.е. опитвахме се, значи, да породим, защото тези Хиггс бозони не са нищо друго, названието е квантово възбуждение на това същото поле, за което отговаря за масата на всички останали частици. В аналогията с водата, това са, ако хвърла камък, капки, които се раждат, живеят известно време и се връщат обратно до водата. Е, ние тесехме, се опитвахме тези капки да видим, видяхме ги 2012 година, така че този модел е окомплектован и това е картинката, която имаме. Значи към тия частички трябва да добавим още една. Е този Хиггс бозон. Само че сега отчетете, е това са тухлички, това ни е хоросана, дето лепи тухличките, а това е една частица, която е отделно стои, тя е нито тухличка, не е фундаментална такава съставяща на материята, не е и преносител на взаимодействие, но обект, който пряко е свързан с механизма, по който се поражда масата на всички останали частици. Е, за тази работа това са хората, които получиха Нобелова награда. Ето го Питър Хиггс. Въпрос не да, тук му имало името изписано. Този въпрос е много фундаментален. Ние хората винаги сме се мислили за много велики и непрекъснато си се бием гърдите колко много знаем. Но е полезно време на време се задава въпрос, а какво не знаем? Е, много важен въпрос, защото ако ние знаем какво не знаем, знаем какво да питаме. А като знаем какво да питаме, вече знаем, но имаме шанс да получим отговор. Е, какво не знаем? Значи работата е там, че две неща се случиха в края на 20-ти, началото на 21-ти век, открихме две неща. Едното е наличие на тъмна материя, така наречена. Историята е простичка, значи хората се опитват да мерят колко е масата на галактиките. Имаме два начина. Единият е броите всичките звезди. Знаете средно колко тежи една звезда. Значи умножавате броя на звездите по средната маса, получавате броя, значи масата на звездите в галактиката. Освен звезди в галактиката има междузвезден прах. Значи него също може да оцените колко е. Събирате едната маса плюс масата на междузвездния прах и получавате. По-хитрите хора казват, добре, ще взема една звезда от периферията на галактиката, ще следа как тя се върти около центъра на галактиката и ще гледам и тогава ще определя колко е гравитационният център, който е привлича. Просто е, значи вие такива даже задачи сте решавали на тип Земя-Луна. Нали, как се решават, знаете. Добре, можем да определим масата на галактиката. Работа е там, че тия две числа, които получаваме, се разминават драстично в пъти. И много повече, отколкото е грешката на всеки един от тези методи. Метода втория, който е с въртящата се звезда, пресметнато е, дава много по-голяма маса, отколкото ако просто броите. От тук извода какво е обяснението, че явно, че в галактиките, освен звезди и междузвезден прах, които светят или поглъщат светлина, има и друга материя, която не участва в електромагнитни взаимодействия. Т.е. тя нито поглъща светлина, нито излъчва светлина. Ние не можем да я видим, но виждаме нейното гравитационно присъствие. Значи тази материя се нарича тъмна материя. Тази тъмна материя е колко
Значи, примерно, средно за, за Вселената е от типа на 6 пъти повече от видимата материя. За галактики от типа на нашата, спирални, около 12 пъти повече. Тоест, ние плуваме в тъмна материя, между другото, ако не знаете, да знаете. От какво е направена тази тъмна материя, ние не знаем. Ако обаче пресметнем колко е нейното пълно съдържание от общата маса на Вселената, значи това е около 23% от съдържанието на Вселената. Другият интересен факт е, че ние от край време знаем, че от край време, да кажем от примерно по-малко от 100 години, 50-60 години, не, началото на миналия век, примерно или средата, че Вселената се разширява, т.е. галактиките се разбягват. Значи това, което успяхме да направим сега, е да премерим точно как именно се разбягват и установихме, че това разбягване е ускоряващо се, т.е. те се отдалечават една от друга със все по-голяма и по-голяма скорост. Пита се кой ги кара да се разбягват. Ние не знаем какъв е отговора, но или има някаква там пета сила, която ги нещо от типа на антигравитация, която ги кара да се разбягват, или има някаква друга причина. Другата причина, веднага ви я казвам, това са просто свойствата на пространство, времето. А сега нямам време да влизам в детайли. Не знаем обаче какво е, но можем да пресметнем колко енергия отива за тая работа. И ако обърнем енергията в маса, което знаете, че можем да правим, получаваме следната картинка. А, тази енергия се нарича тъмна. Що? Не знам, но това не са тъмните сили и не е Дарт Вейдър. Значи тя съставлява около 73%. Това е енергията за разширение на Вселената. Имаме тъмната материя 23, като съберем тия две числа за нашия прекрасен свят, който ние познаваме и в който живеем, останаха едни 4%. Е, това е което знаем. Знаем 4% и 96% не се губят. Затова казах, че е много полезно. Сега аз нямам време тук да влизам в детайли, но това, което ни се губи, причината да не го знаем и да не го познаваме, действителност е, че не познаваме достатъчно добре гравитацията. Значи гравитацията, четвъртото взаимодействие е пряко свързано с свойствата на пространство-времето, еднозначно. Значи ние не сме включили гравитацията в цялата игра, ние ясно осъзнаваме, че трябва да я включим и тя играва супер фундаментална роля в първите мигове от развитието на Вселената. Първите мигове, разбирайте, 10 на минус много, там, примерно до 10 на минус 43-та от секундата след раждането на Вселената. Гаречната квантова гравитация. Ние имаме тук проблем, който проблем означава, че ние лошо познаваме структурата на пространство-времето. И това, с което ние в момента се борим и се опитваме да разберем, е каква е структурата на пространство-времето. Та, ако си говорим за физика и въобще в науката, симетриите имат изключителна роля в физика. Физиката, принципа на симетрия работи прекрасно, само че трябва да помним, че не всички симетрии са точни. И изключително важно е за коректното описание на законите на природата, първо, да кажем кои са симетриите, и второ, да кажем кои от тях са нарушени. И тук вече идва една игра. Адски важно е да знаем какво е, кои са симетриите, но още по-важно е да знаем как да ги нарушаваме тези симетрии. За да построим наистина адекватни модели на това, което е в природата. Така че, кое е по-важно? Симетрия, асиметрия? Ние обикновено казваме, че нещо, ако е симетрично, е красиво, ако асиметрично е грозно, кое е истинско? Истинското ние знаем, значи не са точни тия симетрии. Да, сега малко, поставащото ми малко време за симетриите в природата. Ето ви красиви картинки. Симетрия има навсякъде. Това са кристали и всеки знае за кристалите. Аз няма сега да се спирам, просто ще ви остава да се порадвате на красотата, която се получава на пълно естествен път. Само ще ви кажа, че тази красота е следствие от базовите физически закони. Разбирате, вие сте взели една вода, замразили сте по някакъв начин и сте получили тази изключително красива картинка, а тя е резултат от това, че водните молекули при малки относителни скорости, което съответства на ниски температури, формират взаимодействат помежду си и формират ето такива красиви обекти с такива изключително симетрични, между другото, фигури. Ето ви друг изключително красив такъв кристал. Ето ви в живата природа как изглеждат нещата. Значи виждате, че симетрията е доста нашироко застъпена. Симетрия даже има в човека. Аз тук съм нарисувал една идеализирана картинка,
на човека, която ви прилича на една вам позната картинка на Леонардо, но аз малко ще ви покажа истинската картинка на Леонардо, как изглежда. Но в първо приближение, ако не влизаме в детайли и не наникваме вътре в тялото какво има, можем да считаме, че човек изобщо казваме симетричен. Нали? Поне по отношението на тази централната ос. Добре. Хубаво. В изкуството. Хората гледат и рисуват, което виждат около себе си. Същите тия картинки, това са картини вече рисувани от художници. Виждате, те не се отличават много силно от предишните картини, които аз ви показах, които природата или Бог, или както искате така го наречете, е нарисувал. Виждате каква красота е. Добре, пък за тези въобще няма, тези няма начин вие да не сте ги разглеждали в някъде от вашите курсове, тези картини. Това е вече наистина умишленото рисуване на симетрични фигури и игра с симетрите, което е невероятно красиво. Продължаваме с симетрия в изкуството. Одеве ви бях показал една истинска пеперуда. Ето ви една пеперуда, която е производство човешко. Тези обекти са напълно симетрични. Между другото, в науката, това е един от двата детектора, на който се откри този прословут Хиггс бозон. Това се нарича CMS, идва от компактен мюонен соленоид, който да значи това. Ето това е нашия детектор, на който и аз работя също. От страшно много години, вече, както се оказа, тази година става 25 години, откакто направихме тази колаборация и започнахме да правим, да планираме и да правим тези експерименти. Виждате тук колко симетрична е тази картинка и между другото, освен че е симетрична, е просто красива. Това е другия голям детектор, на който беше наблюдаван Хиггс бозона в едно от началните му стадии. Виждате колко симетрична картинка е. Продължавам с картинка пак на CMS. Тоест, даже когато правим някаква апаратура, много висока степен на симетрия в нея е заложена. Ето ви една друга картинка. Две дървета, поглеждате на пръв поглед и казвате, да, това е симетрично. Окей, да, ама не. Ако се гледате внимателно, ще видите, че има разлики между лявото и дясното дърво. И тук идваме до това, хайде да видим действителност, кое е толкова симетрично или кое е красиво и кое не е красиво и каква е реалната ситуация. Леонардо е бил велик човек, бил много умен човек, знаме много. Вижте неговата картинка. Да, симетричен ли е човек? Симетричен. Само, че кой знае, що вижте как му е нарисувал краката. Сетил се, че трябва да наруши малко тази симетрия и тази картинка не е като онази, която аз ви показах, която човек спонтанно рисува като симетрична картинка. Хората са правили опит. Значи спонтанно отново ние си мислим, че ако нещо е симетрично, то е много красиво. Ето ви примери за лице, което е абсолютно симетрично. Тази мила дама познавате всички. Ето ви още познати лица на жени, които се водят за образец за красота, женска. Само, че погледнете, всички тези лица са асиметрични. Виждате ли? Значи не е нищо общо. Това не им пречи да бъдат красиви. Ето ви друг пример за асиметрично. Това момиченце е българче. Значи някакъв момент, аз когато съм правил тази презентация за първи път, ми попадна, тя беше актуалната мис България. Отново погледнете лицето и което е достатъчно силно асиметрично. Въпросът е, добре, кое е красиво и кое не е красиво. Проведен е следния експеримент. Значи хора взимат снимки на лица, слагаме ето тук по средата линия на симетрия и отразяваме едната половина в другата, така че да стане лицето от асиметрично в симетрично. Резултатите ги виждате. Оригинал, симетризирано лице. Това ще кажете още, че е друг човек. Ето ви следваща снимка. Това сигурно се вижда по-ясно. Вижте какво става. Значи това са нормални снимки на случайно избрани хора. Това вече не са тези красавици, за които ставаше дума, известни преди това. Ето ви отново разлика, ако взимате асиметричното и симетричното лице. Значи хората са направили специален експеримент, правят набор от такива симетризирани лица и асиметрични и ги показват на случайно избрана публика. Единственият въпрос, който се задава за публиката е, добре, а тези лица, кое е красиво и кое не е? Кое ви харесва повече? Може да ви изненада отговора, но противно на спонтанното очакване, че симетризираните лица ще бъдат повече харесвани, отговорът е еднозначния, че на нас ни харесва повече асиметрията. И тук отново идваме до този тънък момент на съотношение асиметрия-симетрия.
Значи, ето ви, а Леонардо, както казах, той е бил умен човек и е знал много неща. Погледнете Мона Лиза, ми тя асиметрична също. Усмивката е асиметрична даже. Също. Добре, хубаво. Как пък познаваме кое е красиво и кое не е красиво и на това ще свършим днеска само с няколко думи. Значи има и такъв известен английски учен, Самир Зеки, който е казал, добре, всички хора знаят от някъде какво е красиво и какво е грозно. Как го знаят? Как става това нещо? За различните хора то е различно красивото и грозното. И се пита как. И се правили, значи отговорът е простичък, показват се, значи на експеримента, който се прави прост, показват се красиви и некрасиви, така да се каже, обекти и се гледа кои части от мозъка се пават с ядрен магнитен резонанс. Тоест, кои области на мозъка се активират. И се оказва, този човек е открил, че ето тук отпред, в фронталния кортекс, значи има специален център в мозъка, който отговаря за красивото. Има втори център, между другото, който отговаря, който ето тук някъде, в тази област, който отговаря за грозното. И какво се случва? Ако обектът по оценката на този човек, който го гледа, е красив, му се пали тази област, ако е грозен, според него се пали тази, ако е неутрален, защото може да е сега, не е красиво, не е грозно, става. И нищо не се е пали. А оказва се, че в природата, значи, Бог или природата е решила, че понятието красиво и грозно е толкова адски важно, че трябва в мозъка да има специален център. Сега, втория въпрос. Обаче, защо различни хора виждат по различен начин красиво и грозно? Защото този център, това е област от мозъка, която е отделена, някакво количество неврони, които трябва да бъдат обучени какво е красиво и какво е грозно. И когато едно бебе се роди, то не знае какво е красиво и грозно, но този център за тази работа отговаря. И той започва да се обучава в процеса на живота, казва, това е красиво, това е грозно, това е красиво. Значи имате, ако сте чували за невронни мрежи, значи това е начинът по който се обучават невронните мрежи. Тоест, минаваме процес на обучение, какво е красиво и какво е грозно, и вие знаете, че ако давам веднага прост пример, има едно африканско племе, дето се счита, че най-красивото нещо на жената е колко е дълъг врата. За целта слагат на жените от бебета едни пръстени тук на вратовете и им ги издължават да станат те толкова дълги вратове. От наша гледна точка това е пълна отврат. Нещо повече, това е адски вредно, защото мига, в който махнете тия пръстени, този врат се чупи. Обаче от тяхна гледна точка това е най-ценната характеристика на жена. И мига там човек от това племе, което израства в него, казва, това е прекрасно. Тя е красавица, защото ти е толкова дълъг врат, той е отврат, ужас, от наша гледна точка. Така, всеки е обучен по различен начин, но исках да ви обърна внимание и да завърша на това, че какво е красиво и какво е грозно е толкова важно, толкова фундаментално, че специална област от човешкия мозък е резервирана и отговаря единствено и само за това. Това е просто факт. Та, накрая, добре, вместо епилог, чакай да видя какво да е останало. Да, хубаво. Значи, каква ситуация сме, ако забравим малко за симетриите. Значи, аз казах, ние познаваме само 4% от съдържимото на Вселената. Това означава за вас, че има ни 96%, които ви отговаряте за тях, да ги разберете какво стои за тях. Но сега ние сме в следната ситуация. Значи, представете си, че имате една картина. И вие трябва да отговорите на въпроса, т.е. това е света, който ни заобикаля, как е устроен той, как е създаден, как се е раждал, защо е такъв, какъвто изглежда в момента и ще бъде някакъв след време. Какъв ще бъде? Познаваме 4%. Айде сега познайте на тази картина какво е нарисувано. Yes? Това е което ние знаем. Това е ситуацията, която ние сме в момента. Не. Така, айде на предстъпка. Значи, открихме 15 на 20%. Аз нарочно ви показвам непозната картина. Някакъв дълфин е? Не. Не. Така, продължаваме нататъка. Май не ни помогна много. А вече знаем половината картина, виждам. Добре, няма да ви мъча, защото времето ни свърши. Ето това е, което е нарисувано на тази картина. Тази картина, аз се заснех случайно, стои в фоулата на университета в Куш, в Румъния. В Яш, извинявам се. В Румъния. Изключително красива картина. Разбира се, както винаги, Шерше Лефан. Но това е ситуацията, в която ние се намираме в момента и за да завърша,
Значи ние сме направили само първи стъпки към един много дълъг път на опознаване на Вселената, тази Вселена, която ни заобикаля. И сега тук аз трябва да... Първият път, когато дойдох във вашия университет, преди 2-3 години беше това, 3-4 може би, и разказах тази лекция в някакъв вариант или нещо подобно, след лекцията при мен дойде едно момиче и ми зададе въпрос. А какво? Вика, ние знаем, че всеки човек е една Вселена. Какво може да ни кажете за тази Вселена в нас? Значи, мен ми увисна, че и нето, признавам се, кай, Боже, що за идиотски въпрос е това. Не помня какво и отговорих. След време се размислих. Резултатът от това размислене беше едно събитие, което направихме, което нарекохме усещане за Вселена, което е връзка между наука и изкуство и което сега, знаете, защо става? Науката борави с тази Вселена, която изучаваме ние, примерно като физици, тази Вселена, която е около нас. Изкуството борави изучава тази Вселена вътре, която е в нас. С това събитие ние се опитахме тогава да ни хвърлихме мост между тези две Вселени. Тази, която е в нас и тази, която е извън нас. Така че, окей, за да завършиме, голямото търсене на тайните на Вселената продължава. И ви благодаря за вниманието.